И здравейте, потребители на YouTube! Пак съм аз Airstore, а това е Стилян 04 с тази шантава глава и ние сме в сървъра CraftBG. И днеска може да се развиваме, може да не се развиваме и не се знае какво стане. Кажи нещо е. Как бозе. Добре ли сте, зле ли сте, куцате ли, умряхте ли, ко направих? Да, това ще му е първия клип с мене. И дано да го харесате. Ако не го харесате, късмет. Не, яла да ги разведем пак из къщата, бе. Това надолу ме е скромното, тъпото, хубавото мазенцето. Тука ме е печката, дет нищо не бива. Забрал съм тавана да направя, виж какъв съм просто, е. Да, почнах с саплинг да чупя камък. Представи човек колко съм не наред. Що? Вземиш нещата! Ага, не се знае. Май се оправи лага, бе. Знам, бе. Не се знае. Без цинизми в ефир. Готов с това цинизъм. Вземиш нещата тук, ще да бъхта после. Защото аз късам на PvP-то, няма може да виж откъде ще дойде. Ето, къде си? Знам, аз се ги бъзгам се. Знаеш кога? Мисля да направим ново подобрение. Ти докато дойдеш, аз свърших всичко, той ком. Кой ще ми помагаш? Да се бил имам. Можем ли двамата? Правиме ли двамата? Искаме ли двамата? Не знам. Не се знае нещо. Може и двете не се знае. Пак почна с лага това. Айде да направим, чакай. Някакво подобрение на втория етаж, нещо да му направим. Знаеш колко подобрение ще му направя? Трябва ми тинти и една запалка. И 10 тинти и една запалка. Знаеш колко много дърво ще имам, аз ти казвам, човек. Съм фул дървосет. Айде да направим шоп. Де. Може. Аз имам глава. Вижте ми партия. Имам 650 стотинки. Дай ми 500 на заем, аз ще си ги върна като продам главите. 500. Извинете. Пай, моето име и Рез, тъпа. Тес. Чиха, без си не смея тъп. Чек да ти кажа, че не си наред хич с главата. Лак. Еми аз не съм, ма ти. Ела да видиш какво ще продавам. Човек, тази песен не може да ми се изби от главата. Колкото пъти... Що? Ко?
Продавам си къща. Ета, гащите. 600. Първо парите. Купуваш ли га? Така. Рез гиве апа. Airstorm 3 на Стилян. Отвори вратата, готов. Имаше рез. По-полека! По-полека, ж го бъта стабилката, ж ми изета куто. И продадена. Продадена на Стилян 04, който си няма къща. Който е бездомник. Той е бездомник и Шанта бездомник. И пари няма и нищо няма. Що бе, си не измя, ще изключи се. Всичко друго може да казваш, освен цинизмите. Те са най-лошата дума в света. А не бе, малко само. Намерих си пещера! Ял да га рестим, да га продадим. Човек за сега, знаеш кой имам? Тъпа ацеца епата. Само това имам написано. Не. И продавам къща и рез гиве, това е. Ай, отивай да пикаеш. Отивай да се решай. О, в тази пещера намерих айрон. Поза мене. Мадафака. Стилян не афака. Не афака. Прави за че афака, отир да пикай. Умрях. Уха, май паднах до спаунер, хора. Опа, го има. Както знам, май паднах до спаунер, да му се не види. What fuck, bitch. Това ще ми трябва. Редстоун. Идеал Петров. Така. Но пак лагна нещо, не се знае. И след малко се връщам. И отново сме тука. Намерихме айрон. Намерихме айрон. И спаунерче малко така. Ама спаунера ви видяхте, че той беше... Как да го кажа? Не знам. Имаш ли... не остай. Аз ще взема. Има много. Да се не види тъпото заспало кашляне. Крепа ме разваляш. Откъде да взема? Опа, чакай да се направим тук нещо. Имам ли кол? Кол? Нещо? Така, 8 кол. Много време има до 4. Аз забравя да кажа, че той има рожден ден.
да му е честито. Друго, какво да му кажем? Да има повече двойки в училище. Да стане генгстер. Базикам се. Ти от чигане разбираш. И аз. Така. Ти наред ли се? Правя се. Това се научих да го прави, сега наистина плюя. Вече много искам да имам сървър и да играеме само двамата вътре. Защото повече ма кеф да играе с... Как? Тогава ще... Който знае как да направя сървър и да играеме с Тилянчото. Двамката. Да пише в коментарите, ако трябва и скайп ще му давам всичко, само да ми обясни здрасти. Как се прави това чудо да мога да играя с моя приятел. Вижте, жал тук. Шмате. Та-да! Не се знае. Не. Или ако не му го направите, снимаме с мене, се развиваме. Порт не са, Чак, изгърбих са тук, честно ти кам. Знаят, не са толкова просто. Тук не може да се копая, Бах ти тъпото. И в този клип може да сме миньори, може и да не сме миньори, може и да не може. Отивам някъде, където има много айран и диаманти. Човек, това наблизо пещера да имаш, да знаеш някъде да се намира. Нещо, Нали си с флай обикаля и търси? Вай пак почна да има лак. Ти докато търсиш, аз намерих вече. Къде си? Аз къде съм? Ето тук виж, тук влизам в тази затънтена дупка. Изкарвам си мечо и почвам да ги цепа. Намерих кол, не ми трябва. Ето тук също има кол. Кобалст. И замък се прави човека. Ще ма портниш да ти видя замъка или да? Гордо да ти го видя. Чакай още нди. Чакай, на път съм да намеря камък. Кой кажеш, ние сме до камък, той камък търси. На път съм да намеря камък. И намерих зомби, Намерих айран, наистина. Вижиш, човек, не сега преди малко казах, че отивам за айран и за... Отивам за айран за диаманти. Той пази, че намерих наистина диаманти. 1, 2, 3, 4, 5 айран. И 1, 2, 3. Ти давам една голяма усмивка. Една голяма усмивка. Намерих и лапис лазурит. Най-вероятно... още арен. Аз след малко ще се портна до тебия.
Имам 12 айрон, 14, 15, 16, 17, 18 айрон. Имам още едно ще взема и ще ги дам да ми дадеш един рез. Ай, за 19 айрон как е? Как е халата? Не! 3 зомбита! Масти мясат! Корем да възди. Ничего знам какво значи ми. Още айрон намерих. Та пищера мисля сега ресна и да стане моя. Знам да те прикара диария. Това па за какво не съм се осветил до тук, бе? Няма знам откъде да се прибера сега. Но той пак нали ма хубаво. Не. Не. Ко? Да идеш моето кокалче. Да идеш манджа с домати. Да идеш краставици, шпек народен. Да идеш камчия. И малко бял кисело мляко. Камчия, един патлажан и такос. Кажи го е. Един... Нали, хей, на мен. Аз за това сега... Не, етко до мен има мама направила патлажани тук. Така манджа. Видях само купата и веднага казах патлажани. Искаш колко да ти обера тук да ти дам? Кабълстоун. Или стоун. Ами ако изпика имам 20... Не. Имам 5-6 стака кабълстоун. Ако ги изпика мога и да ти дам. Тъмън аз търсих на колко да ги пробутам. Тез изостанал от график. Охо, още лапис. Лапас, лазурит. Не знам кеф има. Давай ми XP. И от тук почва някакъв шибан рез. Резиденцията се казва Георги Долна БГ 55555. Аз ще му дам едно хубаво Георги 55555. Долна 555. Не, Георги Долна БГ, че сега ще го кажа, че го забравих. Чакай, бе. Мой много да и бързаш. Георги Долна БГ с печатни букви и 3 петици от заря. Георги Долна БГ 555. Чай малко, лека по лека, помудя. Бутни малко, лека по лека. Знам. Това не мога да мърда му да му са... Там виждам хубава пещера, човек. Да му са... Да го черпя краставица. Моята краставица да го черпя. Не, аз ще го измия. Първо ще го сплатнем така за дезинфектанция и тогава. Все ме разсмива. После сега какво ще ям? Не, едно нещо наречено ротен флеш. Шит, казах, без цинизми. Я от тук да свършим, ако искаш или още малко. Не се знае. Вярно, чай ти го изпикай тогава. Едно и също е, кабел ли е, стол ли е. Нали пак има нещо си там.
Ще стигнат ли 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 стака и 50 отгоре. Дайде стоун. Има много кабел стоун. Сега като го изпека и ще стане. Няма. Ма аз сега почвам да го пека. Вижте, да ти кажа един вице. Питат Иванчо, нали там госпожата почва да ги разпитва там. Не да ги разпитваме, как да ти го обясням. Да почва да изпитва ги да борят там числата. И каза: Гоше, почва да броиш. Той: 1, 2, 3, 4. Петър чудаве: 5, 6, 7, 8. Иванчо: 9, 10, дама, поп, каро, пика. Дама, поп, пика, каро. Тук този човек няма ли никъде тако с дет ми трябва, бе? Аж какво ми трябва? Един голям тут. Имаш ли кол? Кал. Ти си безсрамник. Как можа? Имам още 1, 2, 3 стака, където да ми се пика. И хора, когато се изпече всичкото това, ще се върна и ще идем при него. Айде. Тук съм, изпекохме малко така. Имаме 1, 2, 3, 4 стака и 1. И сега ще се телепортим до Стилиан 04. Господин долни гащи. Това ли ти замъчето е? Ето ти. Дай ми да мърдам права, бе. Ето. Чакай малко, не мой бързай. Чая малко, лека по лека. Флай. Чая и малко, лека по лека. Да, изкараме. Че тя е дискотека. От това на мен ли? Айде да свършваме тук с клипос. Я от тук до странила. Ето тук до мен, ето. Къде си ла? Уй, много високо тук. Аре, гледай сам напред, право напред. Така стой. Така стой. И хора, това беше за днес. Дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се, давайте почтен вот за този клип. До нови срещи с този пич Стилян. Че само мога да го наеба. И чао.